Ами, аз принципно знам, че си мисля, че истина мамилчката толкова е заблудена. Значи, който вярва, че това е на толкова тъп, защото то се личи, че е фотошоп и че смисъл такъв, че е допълнително слагано тикчето там, синьото тикче, то се вижда. И Антонина е шматка. Добре, дайте ти да гледаш. Особености! Вие записвате. Това бе специално база за те да мога да си я пратя по почтата, ако искаш. Кое бе? Елай да покажеш на камерата. Това е събой, че не стиг да го покажа. Чакай се, това пиш. Ала какво да намерим? Мати, прави ги намерим. Прави ги носи. Ама те са на майка на преди сянката. Те са на майка на преди 20 години. Чак червени до, мати. Чакай, не ме путайте, ще вътре не яки. Сега ми виждаш, ако не искаш да ви скри. Много хълки, много... Бягай, май излог! Това ми дай! Чакай, кой така надолу? О, така. Кой ти дава разрешение да ми пипаш ръците? Ти. Ето и казах къде са идиот на решение. Ма не съм ми казала да си ги слага, бе! Глупости казах. Да. Добре, айде чао. И повече не правете такива неща, защото хептеше на мразят гагата и други български. В смисъл не български ми тапаците. Всичките тапаци, да. Антонина, да бе! Мисля, че имаме покушение, да така че чао!